Едно вълшебно средство за нас, жените. Миоинозитол и дехироинозитол за различни типове жени. За това е вълшебно. Ако вие спадате към метаболитен тип, така леко закръгленички, леко пълнички, какво ще направи миоинозитол? Той намалява нивата на инсулин и глюкоза, стабилизира цикъла, повишава шансовете за овулация, което е толкова важно за много жени. L-метионинът помага на черния дроб, а L-карнитинът на въглехидратната обмяна. Ако пък сте като мен, зрял тип, т.е. в трайна менопауза, тогава това е чудесно метаболитно средство. Яйчници ни са заспали завинаги. А приемайки тази добавка, избягваме инсулинорезистентност, възстановяваме мускули и спокойствие и няма риск